Кметът на столицата Васил Терзиев се срещна с представители на КНСБ и КТ Подкрепа, като ги е запознал със своя план от няколко точки. Основната идея е увеличението с 15% за работещите в градския транспорт да влезе в сила от 1 март, а през годината да се търси възможност за повторно вдигане на заплатите. За да бъде справедливо, да бъде намерен най-правилният формат на базата на километри, на товареност на трасетата, така че наистина да бъде смислено и да работи, за да решим системните проблеми, а не просто да направим само едно палиативно решение. От синдикатите ще продължат да настояват държавата да вземе решение за допълнително субсидиране на Столична община за увеличение на заплатите в градския транспорт. Тяхното искане е заплатите да бъдат увеличени с 30%. Протестиращите остават в готовност да блокират движението в София, ако исканията им не бъдат изпълнени.